Здравейте, приключенци! Аз съм Петя. Пътувам много, без багаж и за малко пари. Днес ще ви разказвам за Дубай. Как аз стигнах до там, как вие да го направите бюджетно, някои интересни факти за него и моите истории от там. Дубай е млад град. До 18 век той е бил малко рибно селце с преобладаваща пустиня около него. Неговото население е било близо 1200 души и хората се занимавали предимно с занаяти. Тогава управляващите шейх Рашид и шейх Мохамед се притеснявали за развитието на града, след като нефтените запаси се изчерпат. Те решили да започнат да го развиват като модерна столица до това, което е днес. 10 милионен град с преобладаващо население от 90% чужденци. В Дубай се намира най-високата сграда в света – Бурдж Халифа. Тя е висока 828 метра, а архитектурата е изградена на база на местното цвете Хименокалис. Известният остров Палм Джумейра може да се наблюдава и от космоса. А в страните покрай Персийското течение почивните дни са петък и събота. Неделя вече е работен ден. Незаконно е и да танцувате или да се целувате или да се държите за ръце на публични места. Също така можете да бъдете глобени, ако се храните в метрото или не спазвате разделенията за мъже и жени, тъй като те имат отделни вагони. Наскоро говорих с познат от там, който ми каза, че в момента, ако ходиш без маска или с маска малко под носа, полицията дебне от всякъде и налагат глоби, които са около 5000 дирхама. Постоянно правят забележки да си сложите маската или директно ви глобяват. Известни в арабските страни са състезанията с камили, само че при тях жокеи не са хора, ами роботи. Полицията в Дубай кара коли като Ferrari FF или Lamborghini Aventador. А табелката на колата или регистрационния ви номер е от голямо значение. Колкото по-малко цифри има той, то толкова по-високо сте в обществото, т.е. толкова по-скъп е той. През 2008 година табелка с номер 1 е била продадена на стойност 15 милиона долара. В Дубай има специални банкомати, които работят само с злато. Там можете да теглите злато вместо пари. Като в Дубай се обменя 40% от физическото злато в цял свят. Чешмяната вода там не става за пиене. Водата се продава за дирхам и 50 цента, а петролът е 1,90. Така че може смело да кажете, че сте пили вода, която струва точно колкото горивото ви. Също така, от световната консумация за вода, там се падат 80% повече от средната за света. Алкохолът принципно е забранен за местните, само чужденци могат да го употребяват със своите документи или паспорт, лична карта, като ако си местен и имаш правото да пиеш алкохол, то можеш да го правиш само вкъщи или ако притежаваш определени сертификати за това. Когато заминах за Дубай беше 8 май, а именно тогава започва началото на големите жеги там. Температурата достига до 46 градуса на сянка през деня, а вечер, ако сте късметли, пада до 26-28. Затова и повечето туристи можете да ги забележите навън само вечер. Влизам аз в самолета, настанявам се и през седалка до мен стои едно момче, с което се заговаряме по време на полета, тъй като беше и малко по-дълъг полет. Установяваме, че сме учили в почти една и съща гимназия в Пловдив и че имаме страшно много познати. Решихме една от вечерите да отидем заедно на клуб или на бар, защото искахме да разгледаме нощния живот, но сами никога не бихме се надъхали да отидем. Оказва се, че всъщност и полетите ни са в едни и същи дни, т.е. отиваме с същия полет и се връщаме с същия полет, така че беше доста удобно. Когато планувах престоя си там, се бях оговорила с хора от Couchsurfing да спя на техния диван. Те бяха две момчета с квартира, които ми бяха казали, че няма никакви проблеми, но ден преди това ми се обаждат, че всъщност техните родители и на двамата ще пристигнат в същия ден, в който и аз, и няма как всъщност да остана там, тъй като става дядовата ръкавичка. Съответно за един ден си намерих и хостел. Хостелът беше в Дубай Марина и се намираше на 130-я етаж от сградата. Нощувката му беше само 17 долара и се възползвах от оферта. Полетът ми пристигаше сравнително късно. Към 10 часа успях да си чекирам. Обясниха ми, че хостелът е разделен на две отделни части за мъже и за жени, както и съответно предполагах в арабските страни. Това е малко по-строго. Взех си багажа, влязах в стаята и успях да си разпаковам някакви неща, танцувах си на огледалото и лягам аз да спя, да си почивам за следващия ден. След малко в стаята влезе едно момче. Беше германец и каза, че прехвърля за Австралия от Дубай. Съответно имаше само един ден и беше излязъл да се разходи. Обясни ми, че ние сме в обща смесена стая и че има още три момчета с нас, които ще ли да се върнат малко по-късно. Лягам аз, заспивам си и към 3 часа в стаята се влиза с взлом.
хората започват да крещят, да се смеят. Бяха трима доста прилично подпинали араби, които се прибираха очевидно от нощен клуб. Те започнаха да се преобличат, да се оправят, да си теглят душове и най-накрая в крайна сметка всички заспаха. Сутринта поради голямата жега се събудих към 5:30-6 часа и отидохме всички на закуска, където да се запознаем. Там си запознах с половината хостел, който беше наличен. Моите съседи се оказаха прекрасни хора. Те бяха трима гримьори и бяха дошли за експото за грим в Дубай по това време. И след обед се започва едно местене. Германецът си тръгна. Съответно на негово място трябваше да настанат някой друг. И в стаята ни вкараха най-хиперактивният човек, който аз познавам. Този човек не може да спре да говори, не може да стои мирен. Той блика от енергия, има какво да каже, обяснява ти, не спи. Той не спеше. Значи той до 5 часа постоянно монтираше някакви видеа, защото беше видеомонтажист, а след 5 часа просто лягаше за половин един час и ставаше с нас за закуска. Само го настаняват и първото нещо, с което влиза е «Где моя зарядка?» Никъде не стане да не е. Окей, ни е нужна зарядка. You need your charger. Oh, you understood me, what is that? Yeah. You speak Russian, you regret? Yeah. I just speak Russian. При който под зарядка, както го виждам да си вее телефона, разбирам зарядно, вадим аз едно зарядно. И той, Оля, ма ти говориш украински, аз не говоря украински, нали, българка съм, заговорихме се и през цялото време хора такива глупости сме правили. Значи, същата вечер да си говорим на терасата и вънка 28 градуса, ние сме седнали на един стол и започваме да си приказваме да кажем в 7 вечерта. Говорим си за всичките ни приключения, къде сме пътували, къде той е живял, с какво се занимава. Докато най-накрая свършваме в 2 часа сутринта, в общата стая в хостела, където още един абсолютно непознат за мен човек започва да раздава егермайстери. Говорим си как двамата са били сгодени на по 16 години, след това как са тръгнали да се женят, но са се разделили с половинките си. Един от тях искаше да се жени за арабка. I must ask her cousin, her uncle, her father, her family, home, you know, all people, all the world. And she saved me after talking. Разказаха ми абсолютно всяка една подробно за това как не можеш да дейтваш с арабки, защото тогава трябва да искаш разрешение от брата, от бащата, от чичото, от всички мъже във фамилията назад до трето коляно. Той беше супер влюбен в нея, аз бях там 4 дни, те да са дейтвали 2 и след това разтуриха нещата, щяха да се женят, какво да ви кажа, в арабските страни стават бързо. Първия ден след закуската в хостела реших да е ден за оглед на града и съответно за Mall of Emirates, в който се намира и голямата ски бързалка. Тръгвам аз да ходя към метростанцията, навънка е 36 градуса, ти се усещаш като в сауна и все едно, че ще припаднеш. Затова ви съветвам, винаги си носете вода във вас. Докато вътре в метрото е толкова хладно, че можете да си носите и връхна дреха, с която да се намятате. Същото важи и за моловете. Ски курортът в Мола е основан през 2005 година. Неговата площ е 22 500 квадратни метра. Цената на билета е 70 евро, а средната температура минус 1 градус. Вътре можете да се възползвате от лифт, ски, блъскащи се колички на лед и всякакви други активности, които те предлагат. След залез слънце съветът ми е да се изгубите в историческият квартал Фахиди. Той съответно се намира в старата част, където е започнал Дубай и сградите са стари, глинени, където хората изкарват и своето изкуство на улицата, продават го вечер. В кварталът Фахиди вие можете да се изгубите, защото уличките са една като друга, абсолютно тесни и си приличат. Затова ще е интересно изживяване. Когато аз отидох там, реших да се забъркам на покрив, където да гледам залеза. Качвам се аз на един стар покрив, абсолютно забравен от света и усещам как отдолу се крещи на арабски и определено се крещеше по мен. И по стълбата започва да се качва едно младо момче, което не говореше абсолютно никакъв английски и просто ми ръкомахаше и ми се отчеше как аз веднага трябва да сляза. Посочи ми телефона, поиска снимка, снимахме се. Слязох долу и баща му беше доста ядосан, започна да ми крещи и да ми сочи улицата, като цяло просто отидох на пристанището и там гледах залеза, но си беше стрес преживяване, така че просто не се качвайте на рандъм покриви сами, където иде в Дубай. Втория ден си го бях посветила за разглеждане на забележителностите. Щях да ходя до Бурдж Халифа и до аквариума.
С метрото се стигаше за 20-ти минути, като то е свързано с сградата и не трябва да излизате. Билетът ми струваше 165 дирхама, като в края на видеото ще ви оставя някои известни сайтове, от които можете да намажете далеч по-изгодни оферти, отколкото са билетите на място. Когато влезете в сградата, има определени помещения, които са със свободен достъп. След това чакате групата да се събере и да ви вземе екскурзовод, който да ви развежда по различните етажи. Той спира на няколко етажа, като обяснява малко повече за историята на сградата, за времето, в което тя е била градена, ценностите на архитектите и така нататък. Тази обиколка на кулата не ми отне повече от час-час и половина и се насочих към известният аквариум в Дубай Мол. За него билетът струваше 225 дирхама. Отново в края на видеото ще ви оставя как можете да се стопиете с по-евтината версия на билет. Отдолу има страшно красиви гледки, има подлещите, в които можете да влезете и да се снимате с рибките отгоре. Има специален зоологически кът с някои водни животни, различни растения, така че е интересно. И затам ви съветвам да си отделите малко повече, към 2 часа, 2 часа и половина. Ден 3. Време за сафари. Купувате си билет и те ви взимат от няколко различни локации. Най-често тези локации са известни хотели в града, затова просто може да намерите най-близкия до вас и да кажете на шофьора да ви вземе оттам. Когато ви вземат, първо ви карат в най-близката пустиня, която е дори предполагам вътре в града, за да се поснимате малко. Като до мен имаше две мадами, които си бяха навзели два сака с различни дрехи, перуки, накити. Имаше гирлянди, светещи гирлянди, имаше кючиклийки. Те се пръснаха от снимки. Значи, ако всеки от нас просто се поснима малко за спомен, повярвайте ми, те си изкараха фотоапаратите с различни обективи и се снимаха там през цялото време. През това време хабибитата трябваше да оправят джиповете, на които да ни натоварят по групи и да ни закарат в истинската пустиня, извън Дубай. В моята група имаше три азербайджанки, сестри-близначки и една рускиня, т.е. тя беше украинка, която живее във Франция. И така, да ви обясня накратко какво представлява сафарито. Натоварват ви всички вътре, казват ви да си сложите коланите. Вие си затягате коланите и хабибито започва да ви друса по абсолютно всички дюни. Той си кара както си иска, вътре вие се размятате, така че ви съветвам, когато ходите на сафари, да не сте яли предварително, защото положението е мамата си част. След като окончателно ви свалят в пустинята, идва ред на язденето на камили. Принципно аз съм против качването на различни животни, без значение било то камили, слонове, където пътувате, защото както и вие можете да видите докато сте там, отношението към самото животно е доста лошо, т.е. те ги бият с камшици, вика им се постоянно, мисля, че са недохранени, мисля, че не им дава достатъчно вода, като цяло отношението е ужасно и е по-добре да не стимулирате този бизнес. Тъй като Милана я беше изключително много страх да се качи сама на камила и държеше някой да я снима зад нея. Ако се сещате една от тези романтични снимки, където е Take me somewhere с протегната ръка назад, аз бях този човек, който го правеше, така че Милана ме качи и на камила.
И след като се насладите на залез слънце над пустинята, вече отварят бедуинския лагер, където ви се предлага традиционна вечеря и бели ден с танци, шоу с огньове, въртене на пойове, изключително красива програма, която продължава още около час, час и половина. Когато ви прибърят обратно по хотелите, вече е към 10 вечерта. Ние специално вече нямахме батерии на телефоните, а в Дубай не можеш да си използваш европейската карта, тъй като вече не си в Европа, т.е. нямаме интернет. Искаме да си разменим телефони и координати, затова на Notes просто си написахме инстаграмите и с това си останахме. И така, ден 4 не успяхме да се намерим с мацките, затова аз реших да си посветя деня на отиване до най-известния хотел Атлантис, който се намира в края на Палмата. За да стигнеш до там си е истински dead sentence, защото обикновеното метро не ходи до там. Ходи специален лифт вагон, който минава на всеки 30 минути и го хващаш от една конкретна станция в началото на Палмата. И съответно отивам аз. Единственото нещо, което си заслужаваше, беше разходката по плажа и самия път до там, защото докато се возите във вагона, той пътува бавно и можете да видите абсолютно всички къщи, плажове, растителност, животни, папагалчета, всичко каквото прилита от там. Абсолютно може да му се насладите и да го снимате. А самият хотел е затворен за външни посетители, което е нормално, нали, за да не притеснявате хората вътре. И може да си изкарате цял следобед по този начин, защото докато отидете, докато разгледате, да се разходите, да се наснимате и да се върнете, ще ви отнеме поне 1-3 часа и половина. Вечерта с въпросното момче, с което се запознахме в самолета, решихме да си пробваме уменията да влезем в клуб непълнолетни, тъй като аз бях на 19, той беше на почти 18. Приготвили сме си ние личните карти, подготвили сме и подкупи за охраната, натокали сме се да изглеждаме малко по-големи, ние приличаме на пълни деца. Нека само ви спомена, че ние сме с раници и спортно облечени, далеч не приличаме на хора, отишли за клуб. В Дубай възрастта, в която вече си изрял и пълнолетен, е 21. Опитваме се ние в клуб първи, клуб втори. Абсолютно без резултат. Най-накрая решихме, че ще ходим в Zero Gravity, който е един от известните клубове и че ще прескачаме. Е, хубаво решихме да прескачаме, но най-накрая се оказа, че прескачаме някакви складови пространства и просто се отказахме. Така че съветвам ви, ако сте по 21, въобще не се и опитвайте. Дубай е изключително цветен и многолик, така че хората, които ще срещнете, туристите, които вече са там, са толкова отворени към нови запознанства и нови приключения, че вие никога няма да скучаете и никога няма да сте сами в този град. Винаги може да си прекарате по възможно най-интересни и различен начин. Ако отидете в старата част на града, можете да се забъркате с по-ориенталски вайб, да си изкарате добре на пристанището. Ако пък решите да се забъркате в марина, то тогава можете да си намерите руфтоп, на който да си вземете нещо с пиене и просто да се лекавите с приятели. Абе, решение е дебното всякъде. И разбира се, моите предложения за храна, опитайте тяхната медена торта или honey cake и камилското мляко. Мога да ви кажа, че е абсолютно като френска селска торта с айрян, но няма да ви предсаквам преживяването. Опитайте го сами. Също така, отидете в някоя местно ресторанче и си поръчайте хумус с питки. И така, как аз пътувам бюджетно? За билетите си избрах да си взема оферта от Wizz Air. Когато аз ходих, струваха 50 евро отиване и връщане, което са ви 100 лева в двете посоки. Когато си избирам място, в което да спя, най-често си взимам Couchsurfing или Airbnb. За Couchsurfing ще ви разкажа в някои от следващите видеа как работи и какво представлява. Airbnb е платформа, през която можете да си буквате различни апартаменти, било то споделени с човека, който ги хоства, или абсолютно самостоятелни и са доста по-евтини от традиционните хотели. Ще намерите линк в описанието ми долу. То в моя случай се наложи да си взема Airbnb. В Дубай хостелите са незаконни, но този, в който аз бях отседнала, беше листнат като Airbnb. Т.е. ти си взимаш стая, но отиваш на хостел. Казвам ви, че аз съм пушана схемите и не знам как ми се получава, но днес вече този хостел не функционира. Както пак казвам, незаконно. За придвижването в града си използвах NoCarta, която ви е картата за метрото.
Има различни видове, можете да си изкарате златна, платинена, сребърна, червен билет, който е за единично пътуване, зависи колко ще го ползвате. По мое мнение, просто си правете планът ден за ден, т.е. колко пъти възнамерявате да се качите на влака и да слезете. По този начин си маркирайте дали ще имате 4, 5, 6, умножете си цената и по този начин просто ще разберете за каква стойност да си купите карта и за колкото си я заредите. За различни сделки от сорта на сафарита, вечеря, билети за Бурдж Халифа, билети за аквариума, дори ако ви се иска да останете в малко по-скъп хотел, както ние използваме в България Грабо, те имат същото, само че се нарича Groupon. Така че за подобни оферти можете да го използвате. И така, това беше от мен за днес. Чао и до скоро!